Ако не направиш тирамису за Свети Валентин, какво изобщо правиш? Започваме с разделянето на белтъка и жълтъка на важно пресни яйца. Разбъркваме жълтъците с половината ни захар, добавяме от хубавото, т.е. маскарпоне, бъркаме и слагаме сметаната. Става крем разкош. Взимаме си белтъците, слагаме малко лимонов сок и ги бъркаме колкото да станат на пяна, а не на връх. Добавяме ги към основната част, като ги сгъваме внимателно навътре, а не ги бъркаме ожесточено. След като сме готови с крема, пълниме начиния с еспресо, добавяме останалата захар и 2 капачки елексир на любовта. И така започваме с аранжировката. Мажем крем на дъното на тавичка и си топим бишкотите. Много важно е кафето да е изстинало и да не топите прекалено дълго бишкотите в него, за да не стане воднисто тирамисуто, ами точно обратното. Слагаме ред крем, ред бишкоти, а най-горния ни ред го заглаждаме добре. И понеже имаме повод, ще използваме висококачествен шоколад вместо какао за възможно най-добър завършек на вечерта. Така да е, на десерта. След като е стегнало малко в хладилника, режете и парче, опитва и не просто ще се влюби, ами следващото.